Къде отива ракетата? Космоса и пуска посуда на там. Какво пуска? Посуда! Какво? Посуд! Парашут. Парашут. Посуд? Не, посуда! Парашут. О! Какво направи? Кой напад? Аз Ти май направи била. бивам. Малка биличка. Това е пиписка ли? Да, била. Малка. Те си няма да ти тя. Баба, Какво имаш тук? Те надраскал ли си? дай ме да писа. Това не има слънце. Да. Дядо! Да. Какво има навън? Какво търсиш там? На кого? Мръсни са, никъде. На кого са те? Мати. А, твоите, на мама. Искам да вземете кола. И какво ще прави с стола? Да стоя и да пая. Да затворя. Какво ще правиш там? Слизам. И снимам. Мама. Абе, откъде това? Не. Откъде да си без това?